Ох, па ти почваш да ме дразниш, макур. Напила съм се, извинете ме. Имаш ли шалче? Да. Я ми дай! Я ми дай, моля те. Откъде да си взема? От шкафа. Кой шкаф? Оня до леглото. И там долу. Ой, Някой ще се изненадаш, ама не е другия шкаф. Ой, Сега ще имаш да търсиш. ще виж колко го шумя. Събираме на глас. Какъв е? Черен. Черен ли е? Ще ти потрака малко. Колко е там? Какъв е? Бен-бен. Не бе, сериозно. Айде. Ще ти потрака малко. Търси. Те, които носиш ли хора? Това са малки дрехи, база. Все пак разпът. Не знае. Мисля, че си хем. Нещо сбърка. Търси. Копче. Еми, преди да Кажи къде е? ми там някъде трябва да е. Ти казваш, че може и да не е там. Еми, може. Аре, кажи къде трябва да е. Еми, там трябва да е. Място. Гардероба ми. Маре да преведеш, какво ще кажеш? Аре, по-хубаво. О май гад. Какво спирам спокойно, аз лежа. Долу в легло. Долу някъде. Долу, казах безопана, долу, имам преди долу, ей там долу. Тук. Да. Чакам ти дрънка. Не си търси по-на. Не, сериозно, черно ли е? Има и червено, има и черно. Ма ти така и няма разбереш. Не дрънка ли? Не. Чух по дрънка, бе. Не е това. Ето, не. Аре, да кури. Маша, натикай. О май гад! Вътре къде съм ги сложила? О, виж каква яка окрема. Няма го. Не затваряй. Ето там, извини. Аре стига си бутала тук, че ще ева майката. Не, още какво. Ще намеря. Значи има и червено, има и по-друго. Има и зелен. Добре. Ще видиш каква сексава рокля. Че на Дебора. Ти е моя. Да. Ще надева, тя няма да се пребъре тук. Хубава ли е? Роклята? Или дева? Дева е грозна. Не, роклята. Роклята е много сексава даже. Ало, ето тук. Да, защо имаш такива неща с купчета, които дрънкат?
Как покрни. Ако го няма там, няма някакви. Да. Ако го няма там, значи не е тук, а е някъде другаде. Евро. Възможно. Къде? Тя не краде баба. Тя е крадец. Крадва се нарича. Крадец. Крадец. Не, това видео доста продължи. Нали? Ще ме снимаш ли? Ако има ли шанс?